Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И когато става дума за абониране, отново искам да ви покажа моята любима статистика. Както бяхме паднали на 48% някъде или 47%, отново хората, които не са се абонирали, се покачиха на 49,5%. Сега дума 50% от гледащите не са се абонирали. Срамота! Тъй че дайте му шега и натиснете са бутончето. А сега да видим какво ще открием днес. Мария, трябва да поговорим. Да. Слушай ме. Това добре. Няма да свърши аз добре. Аз съм мъж, ти си жена. Да. Няма ти да ми определяш какво, как ще правя. Аз нося парите в това семейство. Да. Две секунди по-късно. Ти? А, така. Затова няма да ми кажеш дали първо ще мина с пръхосмукачката, после ще измия чиниите, след това ще простра и накрая чак ще изхвърля. Ясно. Ясно ли ти е? Да, любов. А, така. Мария, трябва поговорим. Мисля, че няма жена, която да не иска този спор да свърши по този начин. Той пича се закупа сам. Опа. Ще те изпращаме ли някъде? Закъде че... да минаваш, мама? Тръгва си той. При баба си в Англия ли искаш да ходиш? Кажа, дай само една консерва да му дадем за изпът. Един буркан с кисели краставички. Вземи това манго. Айде, чао. Чао, чао. Изпращат те. Тука няма. Как се чувствах аз на първи учебен ден? И ти няма! Да, включително и някои учители. Слав Димитров, Фибов, когато приятелите ти решат, че няма да се жениш. Граждански брак с Беатрис Сергеева Александрова. Съгласен ли си? За него не знаем, обаче... И него го отпратиха! Айде да те изпитвам за по-висока оценка. Айде да не се разваляме сега хубавото настроение. Най-добре не! Айде друг път не. Те те изпитат за по-висока и ти изкараш по-ниска. Е, това е. Деца, кажете ми следното изречение. Аз съм красива. В кое време е? Аз госпожо. Иване, как беше изречението госпожо? Аз съм красива. Ами за вас е минало свършено. Деца, кажете ми следното изречение. Минало свършено, вика. Госпожо, то това прилича на господин. Е. Събуждам се, когато сне ми стане най-интересен. Да. Гадно е. Изпратете това на човекът, който обичате. Рада ти дава енергия. Да, да. И сега. Знам какво ще последва. Да. Какво е това? Оставаме! Защо я режат? А, шит! Какво е той, бе? Ужас! Мале, настръхнах, бе! В коментарите пишеше, че това са просто зърна от кафе, които са налепени. По-скоро е пранк. Ама все пак... Изглежда ужасно. Представете си нещо подобно на кожата ви направо. Ще се побъркам. Най-много боли. Без пари да си, да. Да нямаш очи от вашите да искаш ти. Най-много боли, сърцето чак боли, време работа да започнеш ти. Най-много боли. Пратете го това на някой, който го мързи да работи. Олеле, как го изтупа? Човека, когато ударихте с чантата, е бил ваш любовник. Да. Да, да, да. Докато Искъра... е имал интимни отношения с Николай, да. Е изневерявал и с вас. Калина, е бали ги? А, колко пъти ги е бали? Тя е изневерявала с двама? В един ден или в различни дни? Леле, леле, леле! Този човек, не знам кого е изнасилил, знам защото спи с гейове. Оу! В момента... Това пиш много обича да пляска. Пари ли го прави или защото му е такова влечение? Извари си цигарка, на него му е забавно. Лъжа ли сте с мъже, интимен? Не, това е чиста лъжа. Чиста, ма чиста! Аз съм викал вас. Ти къде си? Викам на заведение. Оттам ги, наистина ги видях на моста. Оттам заминахме... Ама кой е видял там? Там го правихме и оттам... се правили? Секс! Там ги ебах. За с кой? Не, не. В квартирата ги заведох, там ги ебах и оттам ги тръгнах да ги довеждам тука. В нейната къща. Ама той двамата ли ги е таковал? Кого сте правил секс в квартирата, не разбрах. С госпожа Асенова. А, така... Ви се обади по телефона, къде си? Викам на заведение.
Ева, вика, аз съм у вас в квартирата. Отивам в квартирата и те там беше. Не е баги и тръгнах. Защо говорите множествено число? И аз това не мога да разбера. Не е баги, не. Ама кой? Множествено число, това означава, че повече от един човек. И, само Искра съм наебал. В квартирата у Мара Мичковица. От тама... Няма да питам коя е Мара Мичковица, че сигурно тя е минала под ножа. Че тя е минала, вика. Се стигна до разделата, вие го изгонихте, така ли? Да. Аз просто вече не издържам. Той ме... Я кажи колко луя си изяла последните 3 месеца. Я кажи. Хайде кажи. Каква е бройката? Колко са лама? Над 30 мъжа минава. Леле. Какво ще искате? Нищо не искам, моля ви. От вас нищо не искам. Просто изясняваме случая. Прави страна. Жоро, пази си се лама! Направо, който ги мине, после се побръкват по нея. Ето, а курва ме. Включително и вие ли? Леле, леле, леле. Майка и прави маги. Николай Гейдо, че не може да се грижи за детето. Вестица! Отглеждате го в къща, в която няма вода, няма и ток. Мога да заведа, лично ваша заведа. Искате ли? Айде! Документи от ябълница, че вода... Жоро, пази се! Не ви вярва, може да ми отговорите. Има ток, има вода. Вода нямаш. Имам си всичко. Вода нема. Не лъжи. Вода нема. Водата спрена. Добре, микрофона, да. Не, водата да спрена преди 10. И той тръгна да лапа. Прихвана от нея. Нали, живяхте заедно до преди 10 дни. В къщата, в която живяхте, имаше ли условия за дете? Не. Тавана не. Само не е паднал. Къщата само не е паднал. Има вода долу. Няма, тавана почти не. Тавана е почти паднал. Какво ли не? Глупости говорите. Което на едно место и се реше лайната, аз го заварих с тетей. Нямаше пан. Не! Какво е това, бе? Къде попаднах? Въй, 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 въй. Пер си нямаше нищо. Едеше си лайната. Госпожо Асенова, докато... Я си лайната! Милото дете! Че ма бил. И с ножове с какво ли не? Ей! Да, бил съм ги, защото ги фанах с ебачите. Извика на Яна. Колко накуп? С един. Ела в село Соп, подвика да си гледа жетето. Аз... Некалин. Некалин. То е Митко Бъмбата, който се казва. Аз отивам на село Сопот и се върнам стримър, на леглото. Те отиват цел нож да се ебе. И на другия ден той ги е докарал тук в полицията, че ги извикале. А Калин, вас как ви спипаха, че изневерявате на Николай? Ами тя сама си му каза. Николай как реагира? Ами как, дойде и има приби. Чакай, какво, как? Дойде и ми разби зъбите. Разби ви зъбите? Да. Къде са избитите? Нещо бъгнах. И сега си общуват обаче с него. Да, да. Занимавам се с неговата сестра в момента. А, вие сте гадже на неговата сестра. Да. А, колко романтично! Ма ли капите тук? Нените ли? За всичките. Прави секс с мен и после казва с тоя бек, с ония бек. Минават са 10 дни и казва с кой се е бал и с кой се не е бал. За всичките мъже. И този май е бил. Стига, бе! На първия и мъж, е тази жена води на брачовчет и жена. Кво? Кой кого води, кой кого правя? И Жоро не разбра. Това село май всички се пукат. Той има племни. Без да го мислят. И с него се ебава милион пъти. На мъже си в къщата го вкарвава да се ебе. Не знам къде е това, но се надявам да не попадам в това село или град. Че както Жоро каза, да не взема да мина и аз под ножа. Дали от нея, дали от някой от тия двамата, не разбрах крайна сметка дали някой от тези беше гей. Но предпочитам и да не разбирам. Кво е той? Не! Не! Стоп! Какво се случва днес в този TikTok? Ще плача. Пернишка Пандора! Какво си викам един гайчен ключ вътре? Или герданче с емблемата на голф? Мама, даде ли на госпожата букета? Ха? Никога цвете не бих подарил. Долен селски мидир. Леле, майко. Когато си скрънза като майка си. Айде, татинка, фърли паричките и си пожелай нещо. А! Айде, хвърли паричките. И 10 години по-късно хвърли ще ги харчи постоянно. Обаче сега не иска да ги хвърли. Тати, то така се прави. Айде хвърли, имаш едно левче в ръката. Айде де! Ай, милото! Георги! Оф, българска майка на 15 септември. Айде бе, депотите с още в това легло. Ставай веднага! Ще така учебен ден. До 5 минути да си готов, че не отговарям. Рано-рано сутрин ще то вършея.
Айде бе, Георги, айде, че няма време. Тук съм взела една китка за госпожата да й дадеш. Стига само бе. Да, то е една китка. Значи една обувка не можеш да вържиш. Направо цяло дърво взел той. Лея вода бе. То не стига, че и без 32-ка чием. Той изобщо няма артиварите с година. Айде бе, тук. Няма да ви от тебе. Опа да. И сам вземи се преби на тая вода. Да не е като миналата. Ще ми изтрови нервите. Айде бе, Георги, усмихни се малко. Дай букета на госпожата. Зеле! Супер сте! Много сте хубава госпожа. Георги, усмихни се. Ало, Снежи, къде си ма? Тя се подмазва, за да може детето и да мине. Айде да върим да пим кафе, аз гостай, Георги. Айде, айде, чакам те пред училището, добре. Айде, Георги. Използвай детето си, за да имаш оправдание да отидеш на кафе. Имаш 1 кг памук. Много сме добри по математика. Кой по-тъжко? Майка ти. Това със сигурност. Браво, Цецо. Кой е той? Топ шоп. И току-що си купи легло за еднократна употреба. Честито. Не пазарувайте от Топ шоп, ако искате екстремни преживявания с вашето легло. Стари, цо ти курва робиш? Спирдалам! Когато не си пиян. Стари, цо ти курва... Да, господин инструктор. Е, затова още нямам книжка. Палим. А, не, не пуша. Да. Палим колата. Защо? Не ви ли трябва? Дай контакт. А, добре. 08, 9, 12, 13. Абе, завърти ключа. Добре. А вълшебни думи? Мале, мале, голем Слизай. Зор ще бъде. Мале, мале, голем зор ще бъде. Ама... Тръгна. Пали. Да, господин... Виж, поне на инструктора му е забавно. Пали. Здравейте, ученици! Митко, кой ти любимия предмет? Кой ти любимия предмет? Колело! Здравейте, ученици! Митко! Тази година няма да бъде лесна. Булка? Да. Кой е това? Вода. Как вода става хубава салатка? Една ракийчица. Ей, дай ми малко домашна. Тори ми една ракийчица, моля. Ай, моля ти се де. Ще да в кумшията, ще цъкача на кумшийката, казвам ти. Учивай. Да учувам ли? Да. Айде, тръгна. Рататуи се опитва да избяга. Нещо не му се получава. Някои от вас не знаят, но аз държа рекорда за най-бързо казване на азбуката в България. Сега ще ви кажа. Дали бе? Аха! Искате, изгледайте слово мощно. Като той е дето четеше книгите. Блу! Абвъгадеж за и кратко кълма на опера. Добре, добре, добре. Ще е регулямер мала кюя. Направо ги съсипа. Бате пас! Аз на 15 септември. И моя клас го няма. Как изглеждаха мене? Забравил ги е! Много лошо. Шефе, не дей се причинява. Така работата вари, както виждаш. Аха! Да си бе майката. Фарчим, фарчим. Огън смей. Или вчера са препили много тежко и сега не могат останат. Или изобщо не им се работи. В момента е 3 часа. И аз се опитвам да се вляза в къщи. А така! Ще ми работи. Добре, че аз не си сложих такива дръжки. Защото го обмислях. С пръстов отпечатах или лицево. Ама и тъй като стане... Като бъгне нещо електрониката и... Ходи си отваряй. Какво ще не бе казала? Пък и да излезнете, погледнете се в огледалото и махнете поне един аксесуар от тези, които носите. А! Права е била жената, къде е по-хубаво мисти и роклято. Ах ти! Тате, не искам утре да ходя на училище. Май, нямаш избор. Не искаш, ще ходиш. Утре е първият учебен ден. А така. Не искам да ходя на училище. Чули? Ако утре отидеш, после ще ти дам 2 дена да не ходиш. О, да, супер си, тате. Ама то беше събота и неделя. Малкия не го осъзна. Тате! Измами ме, утре е петък. Усети се той. Не искам утре да ходя. Мамо, може ли да се издавам? Олеле! Оня малкия! Баща ти! О, каквото кажи мамочка. Ахахаха. Тогава не!
Не може! Да, добре, съгласен съм с майка ти. Е, защо? Защото ще те заболи гърлото, нямам лукчета! Тате! Съгласен съм. Добре, чекло! А може ли тогава от барчето кебабче с пържени картофи? Не! Защо? Защото си станал като кюфте и не е здравословно! Аха, и тя гъчи през това време. Изолити, тате! Да, съгласен съм с майка ти. А понякога водата мога ли да се топна? Той Емилия... Как е водата? Ще претупа бащата. Тя ще е студена и не може. Е? Е, може ли? Не, студена е! А, така. Съгласен съм, да. Мамо, ти защо не си с бански на плажа? Няма ли да се печеш? Не, дебела съм. А, така, хубава работа. Какво мислиш? Та, не мога да бъда по-съгласен. А! Ей, сега стана! Е, добре, поне че мислите еднакво. Мамо, добре, финал ми хареса. Долетна клечка. Тая поне леко отстъпи чехлата и го халоса. Дано се усетил. Пъв, проверям дали си изял всичко. Бабата Вилиджер от Майнкрафт. Е, не. А това е малко крипи накрая. А. Да. Малко крипи беше финала определено. Забелязано в Перник. Кучетата не са това, което бяха. Една за теб. Да. Една за мен. Да. Две за теб. Да. Две за мен. А, така. Три за теб. Да. Каква избама? За мен. Да. Разбирам. Ама не. Всичко. Да. Всичко е точно. Да. Нали? Да. Окей. Миле човек, май супрям пистолет в гърба, който не е показан в кадър. Или много лоша магия му е направила. Не знам дали сте виждали такова нещо, но гръмна в нас и то яко коша за буклук. Вътре имаше боза с шоколад. Не се ебавам. И вижте. What? Гръмна шибаната боза щупи коша. Гръмна бозата, бе, хора. Как те, бе? Бозата гръмна, погледнете. Направила е мазало. Абсурд. Пълен абсурд. Не пийте боза! Какво казва жена ти и какво всъщност има предвид? Това е много важно да го знаете! За нищо не ми взимай. 100% иска нещо! Нищо не ми взимай. Това означава, не знам какво искам да ям. Ти, скъпа някой прос, ме познаваш от 5 години. И трябва да знаеш! И имаш на предвид какво ми се яде в момента. А, така! Какво ми задаваш тъпи въпроси, искаш ли да ти взема нещо, не искаш ли? Трябва да знаеш сега в момента на мен какво ми се яде. Шоколад ли ми се яде, пълничка ми ли се яде, еклер ли ми се яде, какво ми се яде? Къде да знам аз? Ти трябва да ги знаеш тия работа. Какво казва жената? Да си знаете! Също... Бъдете готови! Ти между другото аз да питам, правил ли си някога секс в кола? Оу! Да. А, yes, а... А, значи си правила секс в кола, а с мен не си, така ли? Да. Що? Шо? Щото може би колата ми не е толкова хубава, колкото на бившия ти, нали? Не бе, колата си е супер, аз точно в нея съм правила. А. Какво? Ти между другото аз да... Ха-ха. И тук е моментът да кажеш пътя и да те няма. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.